Здравейте! В това видео ще ви дам основни насоки за това как да управлявате интернет достъпът на вашия Android телефон през мрежата на мобилния оператор и през Wi-Fi. За да може да контролирате връзката с интернет от вашия телефон, в настройките му ще намерите отделно меню с опции за включване и изключване. Съветвам ви, когато имате възможност да ползвате Wi-Fi връзка, за да можете да спестите от пакета, който имате за интернет към мобилния оператор. В ситуациите, когато гледате клипове или сваляте нещо от интернет, се генерира голям трафик и това са моментите, в които е по-добре да потърсите Wi-Fi връзка. За да контролирате връзката с интернет, трябва да влезнете в настройките на телефона и тук ще видите меню за включване на Wi-Fi. Свързването е много лесно. Кликвате на връзката и ако има парола, я пишете. Ако влезнете в още настройки и после в мобилна мрежа, тук ще намерите менюто за въвеждане на точки за достъп, които в повечето случаи телефона се изтегля сам. Ако не го направи, можете да прегледате сайта на операторът ви за повече информация. Тук имаме и опция за включване и изключване на мобилния интернет, както и на интернетът в роуминг. Това е важно, особено когато пътувате, защото в роуминг таксуването е различно от това, когато сте на родна земя и в повечето случаи цената е висока. Искам да обърна сериозно внимание на факта, че интернет не се генерира само от гледането на клипове или свалянето на файлове от интернет. Трафик започва да се генерира от момента, в който включите достъпа до интернет и започнете да отваряте страници в браузъра, зареждате снимки, получавате или изпращате имейли и така нататък. Дори да не се пипа телефона, той може отново да генерира трафик през някое приложение. Същото се отнася и за ползването на телефонът за навигация. Трябва да знаете, че сама по себе си услугата GPS е безплатна, но ако използвате приложението за навигация съвместно с услугата за локализация GPS, това може да доведе до генериране на сериозен трафик, който може да е платен, ако нямате някаква отстъпка. Тук ви съветвам да сваляте картите на вътрешната памет на телефона, за да могат да се използват в офлайн режим. Всичко това – работа, забавление, образование и общуване е възможно благодарение на съвременната технология, събрана в дланта ни.